Добро утро, маняци! Днес е 10 август. Малко закъсняхме, 9 без 15 часа. И пътуваме към риболовен комплекс Айтите. Направим един бърз излет. Днес ще е мръсна жега. Ще предполагам тежък риболов. Но ще видим какво ще се получи. За сега толкова ще се включим от язовира. Здравейте! Ето вече сме на водоема. Ще ви покажа на какво ще заложа. Първият монтаж е ето. На MG Scopex аромат. Невероятни резултати дават тук. 8 мм с двуметрови пелети Giamino с пушен дип манго. Здравейте! Няма и 3 минути след като хвърлихме, имаме първата риба. Ето едно малко чудовище, които изкараха от съседния сектор.
Страхотни риби има. Настаняваме се. Да, если я пръчката доколко? Не, 10 лева за 2 бъде. А тук до обяд работи си. Здравейте! След бързите 3-4 риби пак имахме удар, но празен. Ето тук и колегата ми. Здравейте, здравейте. Бяла черква карти. Ще полови малко. Малко. Някои 20 тачи. Чакаме. Общо взето риболова се получава и на този сектор, който не го знаехме, не сме ловили до сега. И за пореден път се убеждавам, че всичко е храната. Правилната комбинация дава резултати. Това е за сега, ще се включим отново при следващата риба. Той да, аз не го ползвам. Не мога да звъня. Имам пропуснато. Що не извинявам? 2-3. Тук ли си няма ли той вика на колко място?
сега излъкни маркерата с ограден сигнализатор. Да, бе, аз го гледах. Няма ни пише колко пари са. Дават го само като реклама. Стигна съм, не? Нямам тези болешки. Дали? Няма фото. Друга. Има Wi-Fi. Има Wi-Fi. Дед ми чука два пъти. Топчето беше подпухнало. Дали не ми е взело топчето? Трябва да си има време. Да. Там на моето място има въобще. Много слабо. О, аз хващам там от на другия край. Там има заради там и Лонко, Галеци и също така. някой сигнализатор може да пусне. Ивано, това е место. Абе имаше един удар, ама на празника. Не, тук не иска. То да ти кажа вече масово под тези рибарници, хотелите, водоеми вече на изкуствените. Даже чуем то, отворих и казва за Унител. Да. Аз съм много редовен. На Унител? Да. И, Винаги съм фащал шарите. И амури. ама нанасяш. Не, Не, от ръка. от ръка. Без да нанася. Кой да нанася? Има някой да нанася. Това не е писка. Повечето към стената, по средата, за да се попълни. Това да е по-добре. И сянката да попълни. Иначе да види стената да мина, до мене по-първо е по-добре, сенчично. Там е по-хубаво, обаче по-стръмно. Това не е удобно. Не е удобно. То там е дълбоко, то там гири, аз съм от него край за той. Дали? Да. Аз там водя много добре. Много таранка вадя, но сега няма. Ами, И шарада малките са загубили. По-рано се водиш, лов, бие. Сега 7, и за оня ден одих 11, 7, един амур, 9. Амури там 9 кила, тегли. 11, да бе, 12 кила на кантар. Имам там.
То на плувка го скарах. Голяма тръпка. Ти на плувката и ога, значи ти си голям баз. Айде. Аз за таранки бях хвърлил, ама той ми лепна. Добре, че успях да отпусна аванс. А ти я мор да извадиш на плувка. Голяма тръпка, че. И той си играл поне 1 час с него. 20 на минути, не повече. И сега там ходим на война. Да, на война. Там При брогово, да. Тъй. На по-миналата седмица 20 изиша. И тук тъй с него 20 2 седмици, 2 седмици или повече беше. 2 седмици. 2 седмици сме в един живарник, той е голям, колкото мене. 3 пъти го пълни, 3 пъти го изпразваме. Потом там, в Езо. Шадраван. И тук изкарах един 20 кг, един 21 800. Ето на мине. След чешмата за това. Абе, как да така е да вари? Тук специално вари на специална хранилка. Хранилката е много. Каква хранилка? Кажи ми. И на лунидъл всичката работа. А за пилет? Пилете, ама джиаминовете са. Tu e витамин. Аз съм на така, пак на пилет, само че съм на манго. Значи следващия риболов вземи си не такива. Ще видиш голяма разлика. Огромна разлика. Убедил съм се, много пъти никой не вази. Само аз вази. С такива си. Да. Не знам какви ползвани, защото аз тези се ги отворил. Ама виж колко време съм тук удърнал. Че за мен е нещо, което трябва да бъде. Ето сега чакам. Към 2,5-3 ще почне. Но ще кажа, че има часовник. Има. Не баривата му. Трябва да отидем на кулека. Там да си издивам там. За тук трениш. Ко беше? Водан Колов, Седник. Преди седник и след седник. От лявата страна има малко язовирче. Развърни. Само големи. Много големи. Как се казваше селото? Ай, аз постоянно работя там и се... Преди седник. След седник, след... Мине селото тогава. Или преди седник беше. Да. Ама от Севлия, от Светофара. От Севлия, като тръгнеш нагоре. От Светофара нагоре. Само нагоре, направо. Преди седник. Преди седник, да. От лявата страна. Те са два. Не един, два. Вали се. Два са, да. Един мой човек дойде там. Ама аз не съм ходил никога там. Минава съм, ама не То съм. там много трудно. Там са записвани. Сякаш много рядко им е да намериш тези На той на камък, курия също. Там. Там Това е хубаво. Там не, че не пускат от другата страна да ловиш свободно. Само с нощувки. 80 лева за каравана. 60 за... 60 лева за караваната, 80 лева за... Вила. Къщичка. Иначе дневен риболов. Да, башка си пак. Дневен риболов 10 лева чук. Ама само събота и неделя дава. Къде? На Кална Куриш. За един дневен риболов. За май ни дават. Не дават ли? Е ли? Те ще го разширяват там. Ето малко като се налапат и се самосъбравят. Да. От начало после ходих на другия. Не на Луднитола, ми горния На Янтра. на Янтрата, да.
поредната риба от колегата. Иди в коша. Хубаво да е бабак. Имам интересен. Много интересен. Снимка ще искаш ли? Не, ама много странен такъв. Не, от тия плоските. Деформиран един. Деформиран. Деформиран. Да, виж го какъв е Защото, крив. да, нещо тук чукам да и посати. Стой. Ето, Айде, готов си. дойде. Оня беше хубав, дед го фана Да. втория тос, Да. дивия, дългия. Беше хубав. Часа ти 3:10. Имаме към 7-8 риби. Кое пръстенче? Долу пръстенче. А не от моя водица. Айди при следващата риба пак. Поредната риба. Его Марианчето тук е. Майстора. Хайде майстори, къде е рибата? Що се облетиш, татка?
И рибата. То си добър. Дигни го нагоре, главата му. Дигни му главата. Така. Кой е въздух вече? Кой ни кеп? То си 10 кила и горница. Браво, на кого ги удрят? На лафтерчета. На лафтерчета. Топчета такива изкуствени. Изкуствени? Да. Нямаш ли? Ръцаката само. Какви с тия топчета? Аз свалям на някакви ванилови. Там са всички. Скопекс, манго. Мириш такива. Да. Изкуствена работа. Ма не потъва. Ама бият. Не потъват, обаче лекичко плават над дъното. Дай да си купа едно-две топчета първо. Не бе, аз ще ти дам, няма проблем. Вие бе, я извадих тук. То не е за тебе. Шаран. То сколко е? То се 5 кила и горе. някъде. Той няма ми го даде. А? Един по-малък. Добре, бе. Айде, къде какво ще брася? Ще снимам. Този го пускаме ли? Снимате се изправя. Къде е ясен? Кои са тия топчета? Там виж бурканчетата, малките. Маненки са. Да. То с дифа? Дивак. Ще го взема. Фаниш друг? Ще го пуснем там, чули? Две топчета си замах, ще ви черпа. Окей, няма проблем. Вземай, се представя. Здрави и на слуха. Чакай, че съм на... Къде е ясен, бе? Снимки прави, нали, бялото? Така. Да го пусна там. Снимай се добре, бе. Давай, има снимки. Ще го взимаш на... Да. Държи го здраво. Чакай си. Фани ми още един чули. Добре, бе. По-малък. Ти ми викай. Включваме се изварено с още една, която се опита не да вземе пръчката ми направо, брачета да вземе. Не ще се дига. Има много сила още. Ще се оправиш, чакай. Спра. Коша. Отдолу. Пак коня. Къде е ще раз? Не бе, то с по-голям. По-голям е. Викай го, пускай нали още да е. Така. То с къде? Риболова върви много добре. До сега, значи сега е 5:20. Имаме изкарани около 13-14 риби
може и повече да са. И с напредването на времето излизат все по-големи. Айде, при следващата риба пак ще се пусне. Върни камерата. Изваредно. С булката дойде и шарана. С булката дойде и шарана. Сега да намеря кепа къде. Булката дойде, шарана и той дойде. Така че съборих ти. От вълнение от булката. Това са много лаба, ама Тя сега се отведи. Нищо чудно да я дам. Нещо няма. Него? Пак петач. Че ми близки не може да види. О, души го пешо. Дигни го нагоре. Добричко е. И то там някъде. Ето И петак. то там някъде към 5. Абе има и много големи. Девет. Нещо подобно. 8 до 9. Здрасти. 21 килограма. А 21? Тук нямат нищо общо с другите килограми, бе, брат. Тук вода и гореща, тук е плит. Ти го вадиш, си вадиш Да. Да. чорапа си на Правилно. ела да фаниш, да те заведа да съм 20 килограма шаран. Знам. Виж как се вади. Знам. То не мога да го извадиш. То не мога да го извадиш. Така и така. Водата е 40 градуса. Да. Мали, дай да го пусна аз. И да ме направиш. Чакай само да. Изкара ли куката? Да, изкарай сега. Едно клипче. Че той сега са. Дай. Е тук. Ръката ми е чупена като му удари. Риба бол. Пускаш ли? Чай, че фана. Да, на клипчици. Тупо, между другото си само върица да ни настъпиш. Да, така. Дай ги по-големи. Да дойде по-големия. Да.